Здравейте хора, аз съм Джеймс и днес ще ви покажа как можете да си направите щанга без да давате нито една стотинка. Ето сега ще ви покажа как съм си ги направил аз. Ето тук една туба съм така сложил вътре пясък. Ето даже може да ги отворя, за да видите. Ето, вътре има пясък. И всяка мисля, че е по 5 кг, мисля, че са. И ето тази е така. Пълните ги с пясък и просто някой желязо взимате. Ето аз какво съм сложил. Една тръба съм сложил. И си тренирам като цяло. И ръчно съм се изработил сам. Ето хора, как можете да си направите щанга. И това беше от мен, хора. Довиждане. Не забравяйте да се абонирате, да лайкнете и да коментирате. Чао от мен.